Защо не е толкова важно да се фокусирате върху крайната цел? Защото това нещо продължава всеки ден в продължение на години. По-важно е в какъв човек ще ви превърне психически, физически, през какво ще минете, каква дисциплина, дисциплина трябва да изградите, какви навици, как трябва да промените мисленето си. Ето това е успеха, а не крайния резултат. И тялото, което ще направите или ще изчистите.